Анбоксинг на магнезий. Да, това е японски екопрах за пране от пречистен магнезий. Но може ли да се пере с магнезий? Може, нека видим как. Това, което държа, е TeraWash плюс MG. Японски иновативен продукт. Японците са намерили начин как да перат с магнезий, без да замърсяват природата и дори като се грижат за нея. Но как става това? Иновативното е, че те са намерили как да обработват магнезия така, че да влиза в контакт с водата. За около 10 минути при стайна температура той я прави алкална с pH до около 10,30. Започват да се отделят мехурчета водород, а водните молекули, обичайно групирани в големи формации, се разделят на по-малки групички. И колкото по-малки са те, толкова по-лесно минават през нишките на тъканите. И така магнезият пере. Лесно, просто, без препарати, без детергенти, без да се замърсява природата. А знаете ли, че магнезият е 8-ият най-разпространен елемент в земната кора и 4-тият най-често срещан елемент на Земята, след желязото, кислорода и силиция. Той съставлява 13% от масата на планетата и голяма част от мантията. Магнезият е 3-тият най-разпространен елемент в морската вода след натрия и хлора. Най-често магнезият се добива от морската вода, а когато перете с него, с отходните води от прането, вие го връщате там, откъдето е добит – природата. Вие не връщате към нея химикали, токсини и замърсители, а само вода и магнезий. Освен това, както виждате, няма пластмасови опаковки. По данни на статистиката, за една година едно домакинство изхвърля над 1 кг пластмасови отпадъци само от туби от течни перилни препарати. А когато използвате TeraWash, вашето пране е Zero Waste, т.е. не изхвърляте нищо, само връщате магнезия там, откъдето е добит, нещо като кръговрат. Но какви други ползи има? Магнезият е нежен към кожата и не я дразни. Има силно антибактериално действие, като са правени тестове в японски лаборатории за бързодействие и потискане растежа на Escherichia coli, златист стафилокок и легионела. Можете да ги видите на нашия сайт. Има и хипоалергенно действие. От една страна в продукта няма препарати, които да отключат алергия, а от друга, голяма част от алергиите се отключват от бактерии. Поради силното антибактериално действие, по дрехите не остават бактерии, които да провокират дразнене и реакция. Затова и TeraWash се препоръчва за пране на бебешки дрежки, дори и за новородени, както и се ползва от хора с дерматологични проблеми, в това число атопичен дерматит, псориазис, екзема и други. Японският екопрах е нежен и към тъканите. Той щади дрехите, материите и цветовете. Отстранява миризми и себум. Като на сайта ще можете да видите тестове за неговата ефективност. Може би не знаете, но неприятната миризма по дрехите също се причинява от бактерии. Те живеят в кожата. Те разграждат пота и себума и така произвеждат летливите съединения, които реално миришат. С телесните течности от кожата, именно те се пренасят по дрехите, а оттам с прането и в пералнята. При използването на течни перилни препарати и омекотител, по системите и тръбите в пералнята се образува биофилм, т.е. среда за растеж на бактерии. И така с всяко пране с течни препарати вие довнасяте още бактерии и тяхната колония расте. Но ако перете с TeraWash, този биофилм се унищожава и системите в пералнята се почистват. Така можем да заключим, че с използването на TeraWash плюс MG, първо, вие се грижите за природата, като не изхвърляте препарати, пластмасови опаковки и дори обогатявате с магнезий. Второ, грижите се за себе си и за своето семейство с антибактериален и хипоалергенен прах за пране. Трето, грижите се и за хигиената в дома, дрехите и домашния текстил, като използвате щадящ продукт, нежен към материите и цветовете.
Още! Грижате се и за пералнята, като отстранявате натрупания биофилм и предотвратявате неговото бъдещо натрупване. Има ли аромат TerraWash плюс MG? Не, няма аромат. При пране с него дрехите просто хаят на чисто. Но ако имате желание, можете да добавите няколко капки етерично масло. Може ли да се използва заедно с друг прах за пране или пък с препарат за почистване на петна? Да, може. Дори заедно могат да бъдат по-ефективни за изпиране на себум. Споделете, бихте ли използвали TerraWash плюс MG?